Честито Рождество Христово! Ей! Ето, тук имам още една помощничка. И сега ще направим нещо. Момент. Подготвили сме. Тоест подготвям се да го опакова. Тук пише от Луди глави за Дани Дойчина. Аз съм много страшно много. Ави, направи го подаръка и е в формата на бомбон. Ето това успях да направя и мисля, че много ще се зарадва. Още един път сърдечно благодаря. Това е един невероятен подарък. Дани има рожден ден на 29 януари, също така, съвсем скоро и много съм щастлива, благодаря. Много е красив вътре. Аз не съм отваряла, но отворям само от опаковка на иконта, мега яки. Сега как видиш жълтите лепенки и много благодаря. Това е от нас. Имайте весела и щастлива Коледа и нови новогодишните празници, нека да бъдат още по-успешни и през следващата година да бъдете целия екип. Благодаря, много ви обичам. Честито Рождество Христово! Ей! Ето, тук имам още една помощничка. И сега ще направим нещо. Момент. Подготвили сме. Тоест подготвям се да го опакова. Тук пише от Луди глави за Дани Дойчина. Аз съм много страшно много. Ави, направи го подаръка и е в формата на бомбон. Ето това успях да направя и мисля, че много ще се зарадва. Още един път сърдечно благодаря. Това е един невероятен подарък. Дани има рожден ден на 29 януари, също така, съвсем скоро и много съм щастлива, благодаря. Много е красив вътре. Аз не съм отваряла, но отворям само от опаковка на иконта, мега яки. Сега как видиш жълтите лепенки.